Здравейте, днес ще ви покажа работа с огън. За целта трябва да имате факли. Как се правят факлите? Факлите трябва да ги направите от метални тръбички. Може алуминиеви или какъвто и да е метал, но трябва да са метални, не дърви. Трябва да имате памучен конец, 100% памук. Как да го проверите? Запалвате малко от памука и го загасяте. Ако стане на прах и не се лепи на пръстите, значи е хубав памук, е хубав конец. И памук. Вземате едно парче от памука. Ето така. Поставяте го на дръжката и завъртате. Притискате го хубаво, притискате го хубаво, след което навивате конеца. Ето така. Ще трябва да се получи ето това нещо. Дебелината на факлата не трябва да е много голяма, може би един клас или два. Класта не повече. Хубаво е пресовате, ето така с длани. Трябва да се получи ето това нещо. Широчината трябва да е толкова, да опрете в ръката или в тялото, да не се опира метала, металната пръчка, за да не се изгорите. Метала се нагрява и може да се изгорите с него. Това е за факлата. Преди да започнете, кожата трябва да е хубаво увлажнена. Аз използвам обикновена вода. Непосредствено, може би един час преди да започнете програмата, участието, се напръсквате ръката хубаво с вода, тялото и изчаквате да поеме водата. След това още веднъж, може два пъти, може да повторите два-три пъти. Също така, непосредствено преди да излезете на сцената, също напръсквате ръката и тялото. Така че да е хубаво увлажнено. Ако кожата ви е много суха, вероятността да се изгорите е много по-голяма. Трябва да е хубаво увлажнена кожата. Ако кожата ви е прекалено суха, няма как да го направите този номер, ще се изгорите. Също така трябва да пиете през деня достатъчно вода, за да не се обезводнява организма и кожата да поема достатъчно течност. Трябва да имате спирт. Аз използвам спирт медицински. Може да използвате спирт за горене или течен парафин. Спирта медицински е хубав, защото не пуши, както останалите материали. Може да се работи в затворни помещения, без да го пушва стени и тавани. Преди да започнете, трябва да сте сигурен и уверен, че няма да се изгорите. Не трябва да се страхувате от огъня, трябва да сте спокоен и отпуснат. Кожата трябва да е отпусната, не стегната. Когато придвижвате, показвам без да ги паля, когато придвижвате ръката, когато опрете факлата в ръката в случая, трябва да е хубаво прилепнала, да няма въздух. Ако има въздух между, опускате кислород или въздух между ръката и факлата, ще се изгорите, зато и трябва да е хубаво прилепнала. Движите с такава скорост, за да не усещате парене. Когато усетите парене, придвижвате напред. Трябва да усещате парене в кожата. В началото може да го правите по-бързо, няколко пъти, след това и по-бавно. Трябва да си намерите скоростта на придвижването. Толкова, колкото може да издържите. Ще е максимално бавно, но и да не се изгорите. Същото и по тялото, гърба и краката. Когато има климатик и духа или
вятър навън, огъна става по-силен. Температурата на горение е по-силна и тогава трябва малко по-бърза скорост. Трябва да го имате предвид. Вятъра и климатиците, които също духат, вентилатори, които раздухват огъна, променят му движението. Факлите, преди да започнете, намокрете ги хубаво и ги изтръсквате, така че да не капа от тях спирт или течността, която използвате. Непосредствено преди да излезете на сцената, напръсквате ръката, тялото с водата.